Тази практика е истински празник за душата и ще ти помогне да изградиш положително отношение към света и живота. Където и да се намираш, каквато и да е ситуацията около теб в момента, вълшебството на благодарността ще промени целият ти живот. Благодарността е изключително мощен източник на положителна енергия. Всеки от нас знае, че в живота няма нищо случайно и Вселената откликва на нашите мисли, думи и действия. Следователно, това, което излъчваш, това и ще получиш. Когато благодариш, благото се връща към теб. Знаеш, че ключа за щастливия ти живот се намира в собствените ти ръце. Аз съм Милена Голева и ще ти помогна да използваш този ключ по предназначение, така че с него да отключиш вратата към щастието в живота си. Когато започнеш да практикуваш благодарност за нещата, които имаш, колкото и малки да са те ще започнат да се увеличават. Имаме привилегията практиката да е украсена от красивия вокал на световната оперна прима Александрина Пендачанска. И така, намери най-удобната за теб поза. Покрий се с подходяща според сезона завивка, за да се почувстваш уютно. Почувствай тежестта на тялото, там, където допираш пода или леглото. И се отпусни още в тези допирни точки. Насочи вниманието си към твоя слух. Представи си слуха си като радарен лъч, който обхожда всички пластове на пространството около теб, който опипва пространството. Наблюдавай звуците. Регистрирай близките звуци. Регистрирай далечните звуци. Ти си просто един наблюдател на звуците в пространството. Преминаващи автомобили, звън на телефон, детски гласчета, птички. Наблюдавай ги. Те преминават през теб, без да оставят следи. Абсолютно нищо друго няма значение в момента. Единствено великолепният дар на релаксацията. Усети спокойствието в цялото ти тяло. Покани спокойствието да изпълни цялата ти същност. Почувствай как лекичко разхлабваш мускулчетата, твоето тяло. Нежно премини и отпусни още целият десен крак. Целият ляв крак. Отпусни
областта на корема. Покани спокойствието да изпълни целия гръден кош. Нежно разхлаби цялата дясна ръка, цялата лява ръка, гърлото, цялата глава. Отпусни още цялото тяло и почувствай великолепния дар на релаксацията. Бих искала да си представиш, че се намираш в удобен и спокоен хол. Разгледай цветовете, тъканите, забележи вратите. Една от тях е много специална врата, която води навън към великолепна градина. И ти държиш ключа от нея. Отиваш натам. Позволи на ума да релаксира все повече и повече с всяка стъпка, с която се приближаваш към вратата. Позволи на целия стрес и грижи да изтекат до край от теб. Абсолютно нищо друго няма значение в момента. Единствено великолепният дар на релаксацията. А сега бавно открехни вратата и виж мекото слънце, което къпе градината. Толкова е разкошно и спокойно тук. Това е най-великолепната градина с разкошни плодни дръвчета, цветя и удобна беседка между тях. Настани се в тази красива беседка. Тя е твоето свещено пространство, където се оттегляш за уединение в чудото и вълшебството на благодарността. Настани се удобно. Насочи вниманието си към центъра на гръдния кош. Представи си, че започваш да дишаш през сърцето. Мислено вдишвай и издишвай през сърцето. Представи си, че въздухът, който дишаш, е зелен на цвят, като мъгла. Нежна, мека, зелена мъгла. И ти я дишаш през сърцето.
Представи си, че нежната зелена мъгла е образувала в сърцето ти изкрящ зелен диамант. Виж сърцето си като ярко блестящ зелен диамант. Почувствай как от дълбините на съществото ти се изпълваш с енергията на благодарността. Благодарността не е мисъл. Благодарността е чувство. Усещане, прилив, блаженство, вдъхновение. Позволи на сърцето си да завибрира с енергията на благодарността. Усети как в центъра на гърдите ти се е сгушил и пръска искри зелен диамант, въртящ се от енергията на благодарността. Тази нежна зелена светлина налива цялото гръдно пространство с енергията на благодарността. Усещаш топлото сияние, което пулсира, озарява и те налива отвътре. Напий сърцето си с благодарност. Налей сетивата си с благодарност. Завибрирай в енергията на благодарността. Нека прелива. Нека се плиска в теб. Нека изгрее. А знаеш, че благодарността е магнит за чудеса. Така че всичко започва в този момент. А знаеш, че когато си благодарен, ти казваш на Вселената: искам още от това. Благодари в храма на сърцето си. Да се научиш да цениш онова, което имаш, но и да дръзнеш да поискаш още. Точно по средата е благодарността. Когато изразяваш благодарност, ти се отваряш, за да получиш повече. Благодарността отключва пълнотата в живота. Тя превръща това, което имаме, в повече. Почувствай, че се изпълваш с ентусиазъм, позитивизъм, удивление, тиха радост и струяща жизненост. Благодари и пусни тази енергия да се излива в сърцето ти.
и мислено си казвай и повтаряй след мен. Благодаря на всичко видимо и невидимо, което ми помага. Благодаря за потока от материални и духовни блага, който тече през мен. Благодаря за своя живот, талантите, с които съм надарен. Благодаря за креативността и намерението да творя добро за себе си и за света. Благодаря за способността да изпитвам благодарност. Благодаря за моя дом, моя град, моята родина. Благодаря за моите идеи, енергия и желанието ми да сътворявам своето по-добро аз. Благодаря за всеки нов ден, за всеки нов дъх, за всеки нов миг. Благодаря на Слънцето за това, че ме дарява със своята светлина, топлина и енергия. Благодаря на Майката Земя, която ме носи през времето и пространството и която поддържа живота в мен и около мен. Благодаря на Слънцето, моретата, океаните, планините, езерата, реките, въздуха, небето, птичките, животните. Благодаря на моите родители, роднини и предци, които са допринесли за доброто в мен. Благодаря на приятелите, с които споделям вълшебството на живота. Благодаря на моите учители, които ми помагат и водят напред и нагоре. Благодаря на моето тяло, на всички свои органи и системи, за това, че функционират в здравословен синхрон и съвършен ритъм. Благодаря на всички свои клетки за тяхната всеотдайна работа, да намират равновесието си и да поддържат здравето ми. Благодаря за това, което имам и за това, което нямам, защото то е най-доброто за мен.
Благодаря на живота, който тече през мен. Сърцето ти все повече се изпълва с топлината на благодарността, признателността и почита към всичко и всички. За тревичките и чашата с вода, за изгрева, за залеза, за миговете безмятежност, които си изживял, за красивите разговори, за глътките любов, които са докоснали сърцето ти, за всички вълшебства на живота си. Продължи да се къпеш в енергията на благодарността. Благодарността ти ще действа магнетично и колкото повече се изпълва с нея, толкова повече изобилие ще привличаш. Благодарността е могъщ процес, за да промениш своята енергия и да доведеш в живота си повече от това, което искаш. Бъди благодарен за това, което вече имаш и ще привлечеш повече добри неща, за които да бъдеш благодарен. Благодарността е моста между сега и живота на мечтите ти. Вземи решение, че всеки миг е от значение и ще го изживяваш с благодарност. Благодарността е преносима. Носи я в храма на сърцето си, където и да отидеш, с каквото и да се занимаваш. Вибрирай в нейната енергия. Ще пренесеш това чувство на релаксация и благодарност в деня и дните, които ти предстоят. Благодаря ти, че бяхме заедно. Напомням ти, че животът е прекрасен.